Опа, отваряме, айде, опа, опа, вече не, първи стая топ. Добре, де, отваря, митик, какво стана, нов герой? Почвам да хващам тенденциите, Здравейте, приятели, аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео на Brawl Stars. Както сте разбрали от заглавието, днес ще отварям над 100 стар дропа, което за мен е невероятно. Това е запис от стрим в TikTok и ако не сте ме последвали там, сега е момента да го направите от линка долу в описанието. Ако искате още видеа на Brawl Stars, може да паснете мощно лайк бутона, ако все още не сте. А сега нека не губим повече време и да започваме! Опа, отваряме, айде, опа, опа, първи стартъп! Първи стартъп Legendary! Не мога да повярвам какво се случва първи стартъп Legendary! Айде хора, отваряме след 10, 9... A few moments later... Отваряме, скъпи приятели, да видим какво ще ни се падне! Добре, 500 кредита за Грей, съгласен съм, нямам проблеми, окей! Така, сега започваме с 100 стартъпа, скъпи приятели, това са цели 100 стартъпа, нямам никакво търпение! Какво се случва, ще отваряме цели 100 стар дропа. Я първо да подготвим играта и компютърата, тъй като в момента съм в шок, че ще отварям цели 100 стар дропа. Аз все още не мога да го проверям това нещо. Започваме да отваряме тези 100 стар дропа. 3, 2, 1. Дано не ми крашне играта само. Така, започваме с... епик! Значи първият ми стар дроп от тези 100-те е епик. Просто не мога да проверя някакво кабелче тук. Еми, какво ще ми се падне? Сега представете ли нов герой от Epic? Това ще е някакво легендарно. Добре, пинче, окей. Добре, започваме с RR. Това не е голям проблем. Шопа е ужасно бавен по някаква причина. Нямам си никаква идея защо става така. Явно, надявам се, че не е от мен проблема. Продължаваме. Супер RR за сега. Токен дъбовете са яки между другото. Аз съм много доволен от тях. Имаш ли Леон? Да, имам Леон. Така. Аз имам Браво, че имаш. Добре, много яко. Така, продължаваме. Дай ще отваряме с едно копче на гордотата, да е малко по-тихичко. Дай ще така, много бързо ще отваряме, много бързо. Буквално за половин час трябва да ги отворим тези неща. Разбирате ли? В момента е 9:40, трябва да сме готови до 10 часа, за да може да вдигаме купи. Айде! Имаш ли бартер? Какво значи това? Не те разбирам. Супер е! За един час добре ли е да стигне гол от едно? За по-малко можеш според мен, то стига лесно. Поне при мен беше доста лесно. Крис, това ти ли си? Да, вече се сеща. Опа, епик. Опа, нищо не ми се падна от епик, нали? 100 точки. Значи, ако отключим Грей Митик на този стрим, ще е мега яко. Опа, отново епик. Окей, няма проблеми. Какво ще е това? Пинче на Мистер Пи, добре, няма проблеми. Колко купи си? 19 000 купи съм в момента. Продължаваме с Супер Ера. Добре. Ако искате още видеа на Brawl Stars, може да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Сега искам да... Колко герои имаш? Около 60, мисля, че бяха... Вече почна да им губа бройката. Между другото, хора, последната седмица отворих цели 5 героя. Представяте ли се от тези, дето имаше 3 безплатни стар дропа, 5 безплатни стар дропа. Много яко. Искаш ли към 10 да качваме 20к? Възможно е. Макар че повече ще играя соло, да ти кажа честно. Ако това имаш предвид. Така, опа, супер е. Значи, да. Така. Айде, опа, епик! Епик! Пак става то. Първият ми стар дроп на този стрим беше Legendary. 500! 500 стар дропа, не мога да повярвам. Това е много яко. Трябва да диша малко повече, наистина тук стресът е велик. Така. Защо на мен в този профил нямам 100 стар дропа? Защото може би... не си направил 400 купи, което беше минимума, за да участваш. Така, оп. Айде де! Ще има ли френдлита? Специално за теб няма да има. Да знаеш. Тони. Така, 130 човека, хора! Много съм да ви видя тук. Споделяйте този лайв с ваши приятели, за да се съберем повече хора заедно. Имам 6000... не знам, брат, съжалявам. Оп, отново сме епик. Може би те отварям скоротурата, че е малко по-тихичко. Нали? Ето, вижте колко е. Оп. Добре. Така, продължаваме с някакви стотинки. Значи това за сега са някакви скучни неща. Опа, супер е. Добре.
Какво става, Янко? Добре. Не съм Янко, обаче като ги отваряш бавно 80%... Добре, не, отваря... Оооо, митик! Какво става? Нов герой! А? Скин. Значи, тъкмо ми каза да отварям бързо, аз си запомних така копчето на клавиатурата и отключих скин. Еми, добре, съгласен съм. Твоята теория за бързо отваряне е правилна, съгласен съм. Оп, сега пак ще отварям бързо. Да се надяваме да се пади някой нов герой, защото все пак имаме нужда от някой нов герой. Нямам. Има от всички легендари герои, аз имам само някъде 3. Оп, епик. Епик. Не знам какво може да се падне от епик. Така, не ме инвайтвайте, защото ще ми провалите играта. Така, искам да ме спод... Викторе, здравей, Викторе! Цели две лъжички от тебе, Викторе! Огромен лов за тебе! Многодолен.com благодаря ти за едната розичка. Алекска, здравей, благодаря ти много на тебе за розичката. Много ти благодаря. 182 човека, здравейте всички, който не ми е последал, сега е момента да го направи. Отново имаме епик нещо. Какво се случва, хора? Отново имаме епик. Благодаря ви много, лов, за всички тези розички. Обожавам ви. Отново епик. Хора, какво се случва? До сега съм отворил 20 стара дропа, имам някъде към 10 епика. Разбирате ли ма? Само че искам да намалим това за известията, тъй като малко не ми харесва. Така, продължаваме. Съжалявам за това известие, че го намалям. Все пак вие си виждате имената на екраните, но тъй като много съм не мога. Продължаваме. Искам да споделите този лайк с ваши приятели, както и да пръскате мощно лайк бутона. Значи, тук ще имаме много токен дърбър. Усещам го, много токен дърбър ще има. Добре, ще отварям бързо. Обещах ви да отварям бързо. Ето, почвам да спам, ако вижте. Е така, много бързо. Може ли да ме правиш на моя ядър? Не, оп, епик, отново епик, за първи път ми се пада епик, не знам какво става. 100 точки! Добре. Как сега ги отваряш, аз ги отворих вчера? Ами вчера иска да пусна стрим, но бях ужасно много изморен от училище и нямаше как да ги пусна вчера, затова... Днес просто. Оп, епик, отново имаме епик. Сега, надяваме се, оп, Яни, вече с фейскам. Добре. Продължаваме сега много бързо. Искаш ли да ти помогна за 30 рак? Не, благодаря, сам си отварям. Ето, епик, отново получавам епик. Какво се случва с тези епици? Така. Отъсвено гляд, точно така. Здравей, хило. Много тъпо, аз съм 18 и нещо, а той е за 20 000. Еми, съжалявам, брат. Дигай още малко и ще влезеш. Така, и аз съм отъсвено гляд. Браво, кой си ти познавам ли? Какъв е шанса да те познавам? Махни това да се появява темята като някой те последва, много е с извинение досадно. Аз нали съм спрях звука? Не се чува, бе. Ааа, митик! Хора, митик! Какво може да ми се падне? От някой ми изпрати... миташки ми изпращат, джиджита и розички, благодаря ти много миташки за тези неща. Какво може да ми се падне от митик? Имам ли шанс за герой? Има шанс за герой, ами надявам се да има шанс за герой, защото имам нужда от герой. Ай, 3, 2, 1, бум! Спрей. Ами явно ако не ми се падне Legendary, няма да имам късмет. Загубих вече, Яни, ще играеш или само Star Dropове? Да, хора, ще играя след около... Към 10 часа би трябвало да играя, тогава би трябвало да приключа с това отваряне на Star Dropове и тогава вече ще играя. Известен си вече, с кога съм известен? А, да, че имам тъжмаглед 100 човека. Да, това е много яко. Отваряме още. Който желая, може да ме последва и в YouTube, така ще ми помогне наистина много. Митик отново. Спрей. Еми, явно днес. Не е писано да имам нов герой, може би, защото имам прекалено много нови герои или съм прекалено добър на тази игра. Може би, това е проблема. Аз имам 25 000 монета, почти браво. Аз все още се боря да си на 1000-та, тъй като преди 7 години нямах голям късмет, но вече почвам да хващам тенденциите. О! Хо! Какво виждат очите ми? Legendary Star Drop, скъпи приятели! Legendary Star Drop, не мога да повярвам! Герой, айде, отваряме! 3, 2, 1, бум! Нещо! Айде, нов герой! Уилло, падна ми се! Уилло, let's go, скъпи приятели!
Падна ми се Уилоу! Падна ми се Уилоу! Нов герой! Не мога да повярвам! Падна ми се нов герой! Падна ми се нов герой от Legendary Staff Drop! Скъпи приятели! Нов герой! Айде! Така, бързото отваряне е много важно, естествено. Оп, митих! Отново Legendary! Буквално това е... буквално по-предния Staff Drop беше Legendary и сега отново ми се пада Legendary Staff Drop. Хора, не мога да повярвам. Готови ли сте? Отваряме след 3, 2, 1. Айде с мишката. Ето е мишката. Отваряме, скъпи приятели. Я да видим какво ще ми се падне. 500 токена. Първият Staff Drop ми се падна Legendary същото. Сега отново това. Окей. Нямам проблеми. Пак е нов герой, който има шанс да го отворим до края на този лайф. Ако ни се паднат още 200 точки горе-долу. Какъв късмет, не знам за какво става въпрос, аз се изпуснах сега какво пише, на колко си, на 17 съм. Така, отваряме супер рея, това е много яко, добре. Така, окей, добре сме, скъпи приятели, много сме добре за сега. Така, ще отварям с клавиатурата, тъй като явно имам повече късмет. И сега представете ли си пак, Legendary да отключа нещо. Така, добре. Последвайте ме, ако все още не сте, последвайте ме, защото ми е трудно да я казвам тая дума. Оп, епик, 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 епик. Добре. 200 точки. Отново епик, втори епик подред. Окей, съгласен съм. Много си готин, благодаря ти. Реят. Не, това не е яко. Как играш от компютър? Имам си начини. Ако видиш какви кабели има тук, не е за гледане. 144 човека, здравейте на всички. Има ли някой от София? Я да видим. Отново епик! Окей. Добре. Овца купила. Това знам, че е в София. Люлин, бате. О, Люлин е много яко. Люлин е ясен. Митик! Митик, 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 митик. Айде, нов герой. Не. И конк, ще ми се падне коледна. Ама извиняйте, ма в момента е... март месец. Каква е тая иконка? Овчакан топ. Точно така. Кюстен Дил виждаме тука. Велико Тъвново Хаско. О, митик, отново митик. Хора, какво се случва? Паднаха ми са 3-4 митика вече и нещо ново не е стар точки, естествено. Значи, като гледам само от Legendary-те ще ми се паднат някакви яки неща. Я да чекна нещо само. Да. Епик. Горе да убива. Така, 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 окей. Може ли ми приемеш реквеста след малко? В момента не мога да влезе в клуба, защото отварям дропове. Мисля, че ви е пределно ясно. Така. Айде де, дайте ни нещо по-хубаво. Само кога виждам Асеновград, ау, натиснах нещо. Еми хора, май ги отворихме тези 100 стар дропа, като гледам. Сега имаме още един, искаме още 172 точки. Добре. Тук имам един стар дроп. Я да видим, има ли шанс като последен супер рер. Значи, отворихме 100 стар дропа. Как имаш 250 джема? Загуби 8 стрик. Сериозно ли? Виж, в момента съм мега хайпнат поради този 100 мега дроп. Ще даже не знам какво се случва в самата игра. Виж, не мога да върва. Виж ли колко съм трагичен? Аз съм ужасно трагичен в момента на играта. Така. Купи си паса. Ами, ако не беше истински пари, ще да го купа сигурно. Опа, наш би. Айде де, би. Опа. Добре, той горе-долу го взехме. Та обаче не ми харесва тука. Добре, ще да събера още малко кутийки, тъй като тя са, да се дигна левела. Добре, тая като я дигнем се получи много добре. Опа, ел приемо виждам тука. И тази сладоранка също, колет беше това май. Айде, добре. И вече сме на стабилно второ място. Споделите този лайф с ваши приятели, хора. Сега е момента да се съберем повече хора и да се забавляваме. Газ. Айде, победа първо място. Най-добрия съм аз. Може ли да... Започваме нова игра. Така. Искаш ли да играем или с теб бих играл, ти кажа честно. С теб и бих играл. Макар че не сме се запознавали или виждали много, но... Никога не е късно, де?
Опа, той иска да ми вземе нещата, няма да стане. Оле, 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 оле. И вече сме Soul Showdown. Опа, опа, той бул не е много як тук. Но аз го убивам, естествено, без никакъв абсолютно никакъв проблем. Добре. След малко ще приемам в клуба. Така. Event has expired. Окей. И така стана, няма проблеми. Митик! Добре, Митик, окей, Митик също съм съгласен. Отваряме Митик! Пайпър. Добре. Айде до. А, знаете ли какво искам да ви питам? Обичате ли играта Minecraft? Бихте ли искали да гледате Minecraft с вас? Как играя? Minecraft с вас. По принцип, знаете, че темата на TikTok профил ми е Minecraft. Но в момента таковам за Brawl Stars, защото ми е по-лесно. Но лятото може да правя по-често неща в Minecraft, тъй като все пак ще ми много повече време. Нали? Той трябва да умее. Как ни умее, брат? Какво се направи, бе? Трябва да умее, той просто трябва да умее. Умирай. Айде. Има две точки, които трябва да взема долу. Да, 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 да. Я да видим, има ли хора, които биха играли Minecraft с мен? Искам да видим. Опа, той много има дъмидж. Уху! Добре. И веднага сме шоудаун. Оле, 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 оле. Какъв си ти? От кой град си, Асинов град? Аз... Добре, хора, ще видим, ще направим Minecraft. Обещавам, вижте, ще ги направим. Така, отваряме тук. Нищо няма. Добре, да, нищо не става. Отваряме стая дроп отново. Митик! Хора, Митик е. Окей, отваряме. 500 стотинки.